Сутрешния блок на BTV продължава в сряда. Как е изглеждал бойният самолет на българския герой и летец Димитър Списаревски? Отговор на това искат да дадат родни моделисти, които строят точен модел на машината в реални размери. Кога и къде ще можем да видим самолета? Емил Митев включваме сега. Здравей, Емил! Здравейте, Злати Мария. Добро утро на нашите зрители. Историята на Списаревски може би еманацията на хората от това време и как са разсъждавали, а именно въобще не са се замислили, когато трябва да дадат живота си за страната. Аз съм в компанията на Орлин Георгиев, който ще ни разкаже повече за проекта, но първо, защо избрахте да се включим тук от това място? В Божурище се намираме пред читалището. Добро утро на вашите зрители. Това е бивш офицерски клуб, построен 1919 година и за голяма радост съхранен в огромна част от сградата, където са спали трета ескадрила от 6-ти изтребителен авиополк 43-44 година, защитавайки София от бомбардировки. Това е било последното място, където Списаревски също е живял. Тук са били защитниците на София. Тук са били част от защитниците на София, другата част са били на летището във Враждебна, но трета ескадрила е била тук с командир Чудомир Тополдолски и двама герои, които са загинали на 20 декември 1943 година. Нека разгледаме. Всеки сантиметър от тази сграда е история. Абсолютно, всеки сантиметър е история. И тук са провели последната си нощ героите Списаревски и Кюмурджиев. И нашата асоциация направи паметна плоча. Да, виждам, че има и с датата. Да, и също това е паметната плоча, която ние монтирахме на 12 декември 2024 година. Беше изключително тържествено с командващия военно-въздушните сили генерал-майор Петров присъства, почетен караул от гвардейската рота и действително по този начин почитаме духа и паметта на героите. Може би няма хора, които да не знаят, но кой е Списаревски и кои са неговите колеги, защото той не е сам в тези акции, които са били над София тогава. Списаревски е един от най-обичаните герои в нашата история. Висок, красив, летец-изтребител. И цялата ескадрила е излитала и се е сражавала за защита на града. Ето така изглежда самолета неговия. Това е 3D модел, нали? Да, това е проекта на самолета на Списаревски, който с помощта на Румен Чакъров изграждаме и вече 7 метра от конструкцията е готова, както и основни части от приборното табло, лоста за управление. Всичко е автентично. Всичко е едно към едно автентично, с изключително висока точност. На 3D принтери се изрязват всички тези части. Какъв модел е самолета? Моделът е Месершмит 109 G2. Един от най-добрите немски изтребители, може би не най-добрият немски изтребител, с който сме разполагали, за съжаление в недостатъчни количества. Какви са били съотношенията на силите, може ли да кажем? Пред какво са били изправени тези летци и герои? Съотношението, първоначалните полети са били 1 към 2, 1 към 3, но вече януари месец 1944 година стават 1 към 5 до 1 към 10 и са излитали и са давали живота си тези хора за защита на града. Колко от нас биха казали, аз съм се венчал за България? Колко от нас биха казали, трябва, ако ще се забиеш в този бомбардировач, но няма да му разрешиш да поръси тази свещена земя с бомби. И това е причината, всъщност, поради която и вие искате да направите и макета, за да се разберете. Точно, значи искаме духа и паметта да съхраним на тези хора. Добре. Как могат хората да ви помогнат? 40 хиляди като сума сте събрали, още 20 хиляди. Да, над 40 хиляди лева. Трябват ни още около 20 хиляди лева да съберем за изграждането на самолета, като ако уважаемите зрители изпишат в търсачката, интернет търсачката AIBBA, това е нашата асоциация, ще се отвори нашия сайт и съответно могат да намерят пълна подробност за проекта, отчет също ще го поместим на нашата страница, за да може да ви намерят и по-лесно. Кога и къде ще бъде изложен този самолет? Кога ще бъде завършен? Къде ще бъде изложен? Трябва да бъде завършен към средата на юли месец тази година и сме в преговори да го подарим на Националния военно-исторически музей в София, като ако те имат проблеми с това, имаме и резервен вариант с частен музей. Колко вече са дарили? Разбрах, че по-голямата част от сумата сте събрали. Значи най-големият ни дарител е на 72 години Бай Марин от Съединените щати, който е дарил 4830 лева.
Над 100 човека имаме, които са дарили средства към момента, за което искам да се поклоня дълбоко пред тях, защото именно правят нещо за паметта и духа на този народ. Освен историята и самото летене е емоция. Тук, между другото, има интересни снимки, които много държа да ги покажем и на нашите зрители. Това са летци от Първата световна война. Не, от Втората. От Втората, извинявайте. Кои са тези хора? Значи, този вляво от Втората, този от Първата световна война. Значи, това е Христо Топракчиев. Между другото, тук има училище Христо Топракчиев. Това е пилото извършил първото бомбомятане на Одрин 1912 година, октомври месец. На тази снимка по-долу можем да видим унищожаването на българската авиация след Ньойския договор, а на снимката по-долу в дясно Държавната авиационна работилница в Божурище, където са произведени над 200 български самолети. Ние като ни пионери в бомбардировките, военните бомбардировки, сме произвеждали дори самолети. Аз това не го знаех. Над 200 самолета имаме произведени, дали не са и повече, трябва да такова, но произвеждани са в Капрони, България, Казанлък, в авиационната работилница в Божурище. Това ли е най-тежкият момент за един летец? Ето тук се унищожат самолетите след Първата световна война, защото така трябва да се спази Ньойския договор. Това ли е най-тежкият момент? За съжаление, да, и Списаревски именно е влязнал в юмбручен двубой с един привърженик на Ньойския договор, когато той е бил ученик, и това му е навлекло тежки последствия след това. Но действително, като загубили Първата световна война, сме били наказани жестоко. И хубаво да допълним, днес се навършва 121 години от Одринската епопея. Вие казахте за Топракчиев, всъщност, че е първият пилот, който пуска бомби над крепостта. Това също е хубаво да го отбележим, разбира се. Винаги, когато отворим страницата на историята и учебниците на историята, е хубаво и да си припомним тези героични времена. Кой извършва реконструкцията и сега възстановяването всъщност на модела? Самолетът се изгражда от Румен Чакъров. Това е личност, която повече от 20 години изгражда реплики, включително и летящи управлявани от самолети. Също искам да представя и книгата, която написах за Димитър Списаревски «Живот, легенди, митове и факти», и да благодаря за съдействието на професор Станев от Шумен, който ми даде изключителен обем информация. За първи път има карта на всички свалени съюзнически самолети през Втората световна война. Нещо, което за първи път се прави в нашата историография. Ето е картата. И пълен списък на всички самолети, къде, кога се е случило и от кой е бил свален този самолет. Благодаря ви много. Искам да ви стисна ръката за тази разходка и така ни върнахте в дебрите на историята и всъщност да ни обещаете да ни покажете вече готов самолет, нали? Задължително. Юли месец, на 19 юли е роден Списаревски. Надяваме се към рождения му ден да сме готови с проекта. Аз още веднъж искам да кажа А и ББА и прочетете всичко за проекта. Добре. Юли месец отново ще се върнем. Вече при готов самолет, за да го покажем и него. Това е от вас. Благодарим ти. Очакваме вече да видим завършения модел. А сега към едно предложение.